сушата ни удари много жестоко тази година. Включително слаби добиви от слънчоглед. Същото е положението и в Царевицата. На Южна България така мога смело да кажа, че средният добив е около 100 кг. Северна няма да е по-различно, може би малко повече, 120, 130, 150, с изключение на такива изключително изолирани места, където евентуално е паднал дъжд, но те са пренебрежимо малки като площ. Така че ситуацията на терен в добивите е много, много зле и не само при нас, забелязва се и че в Румъния е същото положението. На зелено слънчоглед не мисля, че има сключени сделки, понеже той е доста разтеглив като добив и трудно човек тръгва да работи в тази посока като фермер и говоря. Цената към момента е около 84-5 стотинки, закарано до преработвателите, което при 100 кг добив 85 лева от декар приход. Просто е трагично е положението. Не мога да кажа лошо, направо е трагично. Нали, само рентата на много от местата не може да бъде покрита от този приход. При Царевицата цената е борсова. Там е около 30 и няколко стотинки закарана до пристанище. Там добива на много от местата ще бъде 100-200 кг. Просто загубите в тези две култури ще са много значителни тази година. Много. Разхода при слънчогледа на едно стопанство с рентата е приблизително около 180 до 200 лева. С амортизации с всичко. При 85 лева на декар приход и там 30-30 няколко лева субсидия, говорим за 120 лева приход от декар при 180 лева разход. Тоест 60 лева е загубата на декар слънчогледа. Стопаните не им излиза за сметката и продават на парче, на по-малко, колкото да си покриват месечните нужди от пари и общо взето за момента задържат. Най-вероятно и със слънчогледа ще така, ще се продава по-малко, колкото да имаме оборотни средства и до там. Олиото към момента поддържа така нормални нива на цените. Не са усетили потребителите това, че последните две години беше ужасна суша в България за слънчогледа. Не мисля, че някой от потребителите е усетил проблем с олиото. Тази ситуация, дали си малък или голям, проблема е един и същ в загубата. По-скоро при по-големите, евентуално последните години така се наблюдаваше по-голямо наличие на оборотни средства, но последните две години сушата и проблема с пазарите и ниските цени стопиха и на големите компании оборотните средства, така че и при тях положението вече не е също не е розово. Лошото е, че колегите нямат голям избор и слънчогледа и царевицата нямаме с какво да ги заменим към момента. По-скоро трябва да работим в посока на появане, за да можем да ги отглеждаме. Иначе сеитба оборот няма как да правиш само с пшеница и ечемик. Не е възможно. Ако имаме напояване, определено соята ще бъде така традиционна култура в България, защото при нея пазара е нормален, мога да кажа, също е борсова стока и може да намериш пазари на по-големи количества. При сургото проблема естествено е в пазара, защото в България площите са големи и когато трябва да заместиш култура като слънчогледа, която се отглежда на 10 милиона декара и ги заместиш с, да кажем, сурго, това нещо просто няма продаване. Лошото, което в момента наблюдаваме е, че семейните стопанства просто са на изчезване и биват така закупени от по-големи компании, които просто укрупняват фирмите си. Това е голям проблем за селата, защото една семейна фирма в едно село поддържа до някъде социалния мир. Знаете, това са читалища, детски градини, снегопочистване, почистване на улици, нали? Във всичко, общо взето фермерите помагат. И когато влезе голяма фирма, която идва веднъж годишно да си приключи кампанията и после си вдига машините и изчезва, това не е добре за селото. И затова наистина държавата трябва много сериозно да погледне на този процес и да търсим решение.